Здравейте, приятели! В днешното видео бих искала да ви обясня разликата между other и another. И двете думи означават друг, друга, други, но е важно кога използваме едната и кога другата. И така, another се използва само с дума в единствено число, която е броима. Т.е. дума, която може да направим множествено число. Това бяха броимите съществителни. Тоест, ако искате да кажете, бих искала друга, още една чаша кафе, ще трябва да кажете I'd like another cup of coffee. Това значение на another е друг, допълнителен, още един. Има още един вариант да преведем another. Това означава друг, в смисъл различен. Например, казвате, не ми хареса този ресторант, има ли тук друг наблизо? I don't like this restaurant. Is there another one near here? Така, значи another се използва с дума в единствено число в значение на още един допълнителен или още един смисъл друг. Единствено число, дума, която се брои. Докато another се използва отново с дума в единствено число, първото му значение, но дума, която е неброима, която не може да има множествено число. Например, друга информация. Информация е неброима дума. Не можем да кажем информации, informations. Друга информация може да се намери на нашия уебсайт. В този случай няма да кажем another, а other information can be found on our website. Other с дума в единствено число, но която не се брои. И второто значение на other е други, т.е. вече в множествено число. Може да попитате, имате ли други размери, ако сте в магазина? Do you have other sizes? Или пък да попитате някой, какви други филми харесваш? What other films do you like? Това е накратко. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал или да го споделите с други хора, на които това видео също ще бъде полезно. И сега един малък тест. Напишете ми в коментарите как ще кажете правилен начин на английски. Има други неща, които са по-важни от това. Напишете ми в коментарите. За тези от вас, които искат да си подобрят английския или са учили, но няма с кого да практикуват и няма къде да практикуват и започват да го забравят, може да подадете заявка за консултация на линка, който ще намерите под това видео и ние ще се свържем с вас, за да ви предложим кой е най-оптималният, най-правилният за вас вариант или директно може да ни се обадите по телефона. Чао от мен за сега!